Видяхте ли го това нещо? What the fuck? Моля! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където отново ще бъдем таксиметров шофьор и ще изкараме кинти. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Има една изключително важна информация за хората от вас, които не са разбрали. Вече имаме два UGC айтема в Roblox, като скоро се очаква и да имаме готова каска. Като те са подготовка преди пускането на играта ми в Roblox. А за това ще си поговорим малко по-натам, когато направя някое видео на Doors или на някоя друга игра в Roblox. Линкче към тях ще оставя долу в описанието ви, може да влезете в групата и да очаквате новите неща, възможно най-скоро. А сега да започваме. Така, някой ми е пипал камерата. А, това е нещо друго. Сега, палим, сваляме ръчна. То какво беше? А, да, не можеше да е ръчна. Трябваше да движим на автоматик. Така, отляво на нас виждам, че имаме евентуално клиент. Айде! Мигач, как се даваше? Един господ задае. Забравил съм. Ай, карай! Оп! Оле! Ето тук. Кво е това? Спирам. Не е клиент, what? Това е някакъв стрит арт. Хубаво. Как мога да го анлокна? Аз съм тук, оле, стана катастрофа. Ха-ха! Ужас! Тия двамата се изшибаха. Оле, ужас, гадове. Дайте да си намерим клиент. 92 евро. О, 200 евро. Маняк, поемам те. Айде. Чакайте да не го изгубим. Ще караме над закона. Няма да е над закона, май. Той е леко го изпрасках. Съжалявам, Адаш. Нищо няма. Оп. Тук влизаме в филма Такси 3. Оп. Червен светофар. Ние движим и на него. Клиентът е по-важен от всичко. Оп. Няма камери. Трябва да го вземем максимално бързо. Така. Аз се надявам да няма камери, де. Може и да има. Сега ще разберем. Така. Само че когато го вземем, трябва да караме по правилата, защото знаете. Ето тук сега стана проблем. Трябва да... О, не. Минах, бе! Минах! Добре! О, май чувам полиция. Това не ми харесва. Чакайте да гледам в страничното огледало. Оп. Господин клиент, аз съм за вас. Най-добрия бакшиш в цялата страна. Хай. Добър ден. Сега, искате да ви закарам на 800 метра от тук. Добре. There's something big on the window. Use wipers. Къде бе? Ето, ще изчистя, ама... Аз не виждам да има нищо на стъклото. Той ще ми каже дали има нещо или не. Щом виждам да карам, значи всичко е под контрол. Така. Пич, мога да те черпя един монстър, искаш ли? Без захаре. Щом не искаш, аз ще пия. Опа! Леле, как бих влязал тука с ръчна? Или да въртя гуми, ама... Ай, то ще го изпреварим. Ей така. От вътрешната страна. Няма кой да го чака. Паланка. Добре.
Ограничението би трябвало да бъде 50. Не съм сигурен. Между другото не помня как да давам мигачи. Това? А ето го бе. Тука са мигачите. Това е като го видя. Ми напомня на... Ей! Инвалид такъв! Що ме блъста бе? О, не. Добре, че момчето отзад не го усети. Оле, вай този завой, как го взех. Мале. Абе, не трябваше ли да е 800 метра разстоянието? Какви са тия километри, нещо дето ми показва? Тук има други клиенти. Дали мога да качвам по два едновременно? Не ми светят да ги взимам. Което значи не за жалост. А на този разстоянието му се брои за късо. Та, тръгнах да казвам, че това е, ми напомня на Благоевградските регистрации. Ай, карай. Карай, че... Пари губя. Така, изпреварвам. Давам мигач, мале! Това... Как успях да го взема без да се ударя, не знам. Мръсна газ. И заставам първа кола. И не виждаме какъв светофар свети. Ето така мога да гледам, добре. Всичко е под контрол, пешеходец. Няма да пресичаш тука. Трябва да се преустроя в другата лента. Опалянка. Мръсна газ. Чайте да не го оплаша. Тука си, нали? Добре. Охо, директно зелено. Тук има камера, трябва да внимавам. Караме с 49 максимум. How's your day going? Невероятно е денят ми. Чакай сега. Пич, заради тебе не виждам светофара. Как да му отговоря? Как да му отговоря? Great. It's going great. How about you? For me it's just like any other day. Защо? So, what are you up to today? I'm on my way to run some errands. I hope your day continues to go well. Да. О! Бонус точки за това, че си приказвам с клиента. Сега то завой как да го взема, един господ знае. Мисля, че трябва да мина отляво на тази сграда. Да, ето от тук. Ох! Мале, това е сено по софийските трамвайни линии. То вулана ще ми избяга. Така подскача, че... Оли-ле. Сега тука сме на... Ето там. Един ляв мигач да ударим. Между другото, едно от нещата, които бих искал да направя в бъдеще, е да си взема симулатор за самолет-хеликоптер. Какво мислите по въпроса? Защото искам да играя ролплей и да отворя училище за... хеликоптери. Айде, карай бе, мина пешеходеца! Ще светне пак червено! Гадна баничарка такава! Оп, ето тук... кръгово със светофар, това колко го мразя! Аз щях да ви... за малко на червено. Сецнах се. Всеки момент му спирам и му взимам парите, 240 евро. Какво беше това хълцане, не знам. Ехо, светофар! Добре, тръгваме. Ние сме. Тук имаме забранена зона! Дали бе! Нещо ми излезе, обаче не успях да реагирам. Между другото, имам гориво, добре. И нашия човек е за ето тук. Айде! Пътувай, пич! Дай кеша! Мама мия! 270 евро! Плюс бакшиш 27! 300 евро! Изи пизи! Добре, да видим този тук, който сам ми се предложи момента, в който оставих този клиент. Но не, 299. О, този вече е на нормална трудност. А така, малко по-трудни да ми идват.
Их! Сега какво правим? Братле! Какъв е този амигач, дето ми даваш? Трябваше му оставиш да мина. Сега ще се ударим ли? Аз трябва да си поправя колата от някъде. Че... не мога да го изпреваря, защото другия ми е запушил пътя. Давам мигач. Мате, ние сме в София. Ще караме по трамвайните линии. Така. Айде! Ус! Майко мила, не знам какво се случва. Ето бе... не, той е пак ли отсреща? А не, трябва да му спръм на тротуара. Ех, е, братле! Ти пък си... много вип. Ако искаш и от етажа ти ще сваля. На конче ще те нося до колата. Хей. Добре. И от тука... това е пешеходна зона. Трябва да дам назад. Оскар Торес. Чайте само да не се ударим, че той ще се разпищи и разреве. Така. Даваме на директна и потегляме. Хванаме зелен светофар, чудничко. 2 км. Кеш да има, кеш да има. И след това гледаме за апгрейди. Пич, и тебе ще те питам, искаш ли малко монстърче? Между другото, не бях бил монстъри от много-много време. Но видях, че има такъв с пайнепъл. И просто нямаш как да не го пробвам. Ох, щях да се ударя. Топе. Видяхте ли го това нещо? What the fuck? Моля! Кво стана бе? Аз си мислих, че Red Bull дава крила. Тия коли чуха за монстъри, направо излетяха. God damn! Майко мила, то мина на червено. Ей, ей! Мизерник! Що правиш тъй? Въй, въй, въй. Иначе как си, братле? Кеш има ли? Не от най-разговорливите. Но аз имам все пак почти 4000 евро. Сега с него като клиент ще ги изкарам. То по такива туристически, между другото, е доста на оферта да си бъкшиш. Особено даже ако висиш главно на дискотеки, също. Защото аз знам за тия тука нашите дискотеки колко взимат, за да те приберат. То направо си е обир. Те тия пичове изкарват заплатите на някои хора само за 1-2 часа, за 2-3 клиента. И то тук си мина също на червено. Еми аз бих, ама с господин Торес няма да рискувам. А защо таска ми е шорт? Не беше ли нормал? Или трудността беше нормал? Ой, тръгнах назад. Абе аз тия, що не си дърпам ръчения и така? Чая го оплаща този пешеходец. Търпението му лека полека се изчерпва обаче. Около една 15-та може би. Ама нищо, има търпение. В тази част на града идвам за първи път. Аз съм с предимство, този се включва добре, не ме засече. Доста интересна зона. Аз не си виждам обаче другото огледало. Пиловито ми е малко скъсено. Този трябва да го изпреваря, за да... ай, мале, тази жена, за малко щях да кача на капака. Направо щях да си извадя волана от бюрото. Леко го издърпах. Майко, майко, мила. Не така е, като нямам някакъв стол, на който да си го закача и да си го използвам като пит. Добре, завъртаме насам. Доста интересни улички. Тук сме ние, чакайте да не надвишаваме ограничението, че момчето ще се разреве. Ще го хване страх. Мен лично ме е страх, когато някой друг ме кара с превишена скорост. Оле, жълто, ще минем. Така. Лели, стървах за воя. God damn. Помислих си, че може да напред. Нищо. Ей, тук сега ще обърнем. Знаете ли какво? Оп. Ето така пред него. По-софийски.
ставаш най-отпред на светофара от другата лента. Тук сега зелено ли ми свети? Би трябвало да е зелено за мен. Ако не, той ще си каже. Добре, всичко е точно. Даже този светофар ми е зелен. Чудесно. Ей, сега го оставям. А така. Внимавай, само да не ме удариш. Добре, минахме. Карам с малко над ограничението и то е окей. Тук обаче има камера. Не знам дали снима тази лента. Изглежда, че не. Някакъв мост отляво на мен се появи. И ето тук му спирам за доставка. Моля ти се, дай ми някакъв бъкшиш. Все пак доста бързо те доставих. Ето така. Айде. Е, бактите, рикатския номер има пред мен. Я гледайте. 4 8. А, аз без дисках си скипнах това нещо. Исках да набия ръчен и то го скипна. Даре ми бъкшиш 29 и 299. Супер! Има клиент с доста... Охо, и този е с доста добра сума. Добре, ще го взема него. Тук има лека... Тук има лека катастрофа. Ще го доставя и след това ще го... Охо! Има и такъв за 400. Този го взимам. Този е сладък. И след това ще отидем до някой гараж. И да видим кога ще можем да си отворим фирма. Хайде да действаме. Така. Къде ми отидоха педалите, бе? Сигурно някой ми ги е ритнал. Ох, аз тръгвам наръчно обаче. Моя грешка. Трябва да си подобрим и колата, да си купим нова. Ама с тия пари, които имам... Какво ще си купи освен един Golf 5-ца, не знам. Не, че е лош, де. Първата ми кола беше Golf 5-ца все пак. И съм си доволен от нея. Леле, как се пича понякога. Нямам идея защо така. Преди тъй ли правеше? Че аз като не съм играл играта от може би 2-3 седмици и съм забравил. Така, ето го нашия човек. Това би трябвало да е еднопосочна улица. Олеле. Мале, да фиш. Какво е да фиш? Взех нещо тук, ама не знам какво. Чакайте малко. Явно не съм като хората спрял. Ех, мале. Пиши ми, че не съм целия. Ето сега съм вече целия. Айде, добър ден. Hello. Е, здравей, може ли да не ми викаш само? На този разстоянието му е 3 км. И най-вероятно търпението му няма... Не е много дълго. Затова трябва да карам като хората. Възможност да хващам само зелени светофари. Добре. Ченгета. Гадем. Това не е добре. Дано. Внимавайте. Внимавайте да не ме ударите. Ма не, аз щях да се ударя в тях. Айде де. Добре. Минавам наляво. Дано не карат по мен. Абе! Добре, на следващия ще са в ляво явно. Остана бе, що... А аз на срещуто ли влязох? Какво направих? Що тия коли бяха срещу мен? Тук е 70. Дай му! Щом клиента не се оплакал, значи всичко е точно. А тия дървета трябва някой малко така да им посреже клоните, че... Я гледайте, те ще ми се ударят в колата. Ще не дарат и после какво? Те ли ще ми плащат за... управянето на боята? Пак има камери. Чайте да внимавам. Мале, той аз колко кара, бе? Ей, такива много ги мразя. Караш ти по магистралата в бързата лента и изведнъж някакъв с 80. Тия направо ги обожавам. Оп, зеленко. Първа кола съм. Предполагам ограничението все още е 70.
десен завой. Дръж се, колега. Така. Ние сме с предимство. Пешеходеца за малко щеше да е без предимство. Бе го прекинал за една бройка. Добре, почти стигнах. Опаланка. Оп, какво става, бе? Какви са тия дупки? Мале, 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 мале. Колата ще елитне направо. Добре, караме. Аз нямам ли такъв бутон за камерата някъде на вулана? Може би имам, но просто съм го забравил кой е. Що се тая. Почти стигнахме. То търпението му не е мръднало. Би трябвало да получа доста готин бакшиш за тази услуга, която му правя. Я гледайте, е тук от другата страна просто. Трябва само да заобиколим. И то доста напред. Ей, това пред нас най-вероятно е кръгово. Тук вече е 50. Дайте да намалим. Да. Кръгово е. Лъвчета. Той това, какво направи? Как рязко спря? Това са... Червен светофар ли е? Какво е? Не знам. Караме. Само да не се ударим с този господин. Бе, гледай го, бе! В другата лента си карай, бе, пич. Ох, чакайте това да го оставя да мина. Айде, карай. Какво правиш, бе? Мале, мале, кой ме е дал книжка на тия хора, не знам. Добре, 100 метра. И пачките идват. Айде, на тротуара. Сериозно. Това е много странно. Ама, готов си, маняк. Довиждане. Ще вдигнем ли ниво? А, да, вдигнахме трето ниво, супер. Нямаме никакъв бакшиш. Ужас. Но имаме един скил поинт. Ще си отключете това, което предотвратява нацапването на колата ми. И по-малко ще се налага да използвам автомивки. И по-натам механикът ни ще бъде по-евтин. Затова, нека се насочим насам. А сега искам да отида до гараж, който е малко пред мен, и да видя там какво се случва и какви неща мога да използвам в него. Като се надявам там да мога да си направя и фирмата. И да имам достатъчно пари, защото най-вероятно ще трябва да купя още една кола и да си наема работник. Така. Ето тук. Трябва да е гаража. А! Извинявам се, ще трябва да дам малко назадна. Нещо съм изтървал, то сега ще му удари. Много тежко. Мале, тоя как ме издруса! Оф, пате! Направо ми съсипа живота. Добре, е, сега давам пак назадна. Моля ти се, не ме удари пак. Какво правиш, бе, пич? Сериозно ли ми запуши пътя? Мале... Гледай какво ме кара да правя. Стой сега, моля ти се, ти не ме удри. Не ми свири, бе! Ето тук влизам. Айде. Ние сме. Най-после. Така... Мога да си напълня резервуара срещу 140 евро. В момента съм на 50%. Поправката ми струва 86. Добре, действам. Поправям абсолютно всичко. Доста интересна поправка. Не само с един клик, а трябва да задържа. Трябва да почистим. Ето така. И може леко да заредим. Всъщност, направо догоре ще ми останат 4000. Е, това е. Така изглежда колата ми. Харчи 8,3 на 100.
и е с 45 литров резервуар. Мога да я видя и отвътре. Абе, доста яко. Това са останалите коли. Като... Оу. Те си струват пари. Ето тази искам да купя. Ретрото, не, тя харчи 12 на 100. Никакъв шанс. Ето тази. Тя струва 6500 и харчи 6 на 100. Което е доста добре. Има хубаво ускорение, хубави спирачки. Маневреност. Тракшена ти е малко по-зле от моята, но нищо. Плюс имаме и кола на електрически двигател, която харчи ток, ама това не знам как да го изчисля. Но ще ми трябва по-високо ниво за нея, 600. Добре, охо, това ще е много яко. Той събира повече хора. Имаме части, които мога да инсталирам за моята кола, които ще я направят по-бърза, с по-добри спирачки, по-добри гуми. О, мога да си купя ръчна скоростна кутия! За да мога да си използвам и скоростният лост. Добре! Гадове мръсни! Трябва да си харча пари, за да мога да си използвам скоростният лост. Имаме кастомизации. Като смяна на седалки. Смяна на скоростният лост. Някакви тука джуджавки. Мога да си почина, ако искам. Менеджмента все още не ми работи обаче. Ето тук имам информация за компанията. И пише, че трябва да имам няколко коли. Като не знам колко, пише required number. Който значи предполагам още една поне. Така че знаете ли какво ще направя? В момента имам 4127 и ще се постарая за другият път да съм събрал парите, за да купя още една кола и да си отворим компания. А ние до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се играта да ви е харесала и като цяло видеото. Ако искате още на нея, искам тежко да пръсте лайк бутона, да се абонирате за канала ми и да оставите по един коментар. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до следващия път.